Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата ни върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 12 април 2025 година по фронтовете на Украйна, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Беден е не онзи, който има малко, а този, който иска да има повече, казва римския философ Сенека. Първият ми въпрос към българската политическа каста е: защо продължавате да подкрепяте един нацистски режим в една черноморска нацистка и антиправославна държава? Днешният ми въпрос към вас, нашите зрители, е: кога българските политици най-после ще забогатеят? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяка една позиция, коментар или харесване, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям редник Виктор Дубина. Гвардейски редник Виктор Дубина изпълнява бойна задача за унищожаване на военна техника и жива сила на противника. Той е получил координати от разузнавателна група и бързо насочил оръдието към вражеската цел. Виктор и неговия разчет поразили по-голямата част от бронираната техника и живата сила на националистите, което довело до тяхното отстъпление. Смелите и решителни действия на гвардейския редник Виктор Дубина, както и координираните и професионални действия на разчета на оръдието, позволили да се изпълни възложената задача. В рубриката Въпроси и отговори получихме въпроса: чухте ли, че още един украински F-16 е паднал? Ето какво мога да кажа. Да, така е. Днес украинските военно-въздушни сили пуснаха кратко съобщение. 26 годишен пилот и мой съименник Павел Иванов е загинал при изпълнение на бойна задача. Зад този лаконичен ред се крие поредната драматична загуба за европейската армия на бъдещето, както я наричат в Брюксел. F-16 струва повече от няколко милиона долара, но се оказва безсилен, когато го управляват уморени младежи на по 26 години, изпратени да компенсират провала на големите западни очаквания. А как точно е паднал самолета? Тук версията са като в криминален сериал: повреда, пилотска грешка, приятелски огън, руска ракета. И всичко звучи толкова обичайно вече, че едва ли някой в Киев или Вашингтон ще си направят труда да търсят отговорност. Според предишни признания, дори първият изгубен F-16 е бил свален от собствените им пейтриоти. Да, украинците сами са си го свалили. Това се нарича координация. Сега новата загуба вероятно ще бъде определена като героична саможертва в името на свободата и ще бъде заметена под килима с одобрително европейско кимване. Налице е нов пример за това как западната технология се сблъсква челно с бойната реалност. НАТО изпраща в Украйна техника, за която нито има достатъчно пилоти, нито достатъчно поддръжка, а украинската противовъздушна отбрана ги сваля с такава последователност, че човек се пита дали не са си поставили за цел да спестят труда на руснаците. Поне едно е ясно: колкото повече F-16 пристигат, толкова по-често те няма да се връщат от фронта. Приятели, благодарим ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия злите езици продължават да ядат пуканки. Според Newsweek, най-новите американски изтребители F-47 няма да могат да бъдат произведени поради ограниченията, въведени на Пекин върху доставките за редкоземни метали за Съединените щати. Какво се случи на 12 април 2025 година по фронтовете на Украйна? В Сумско направление украинците смятат, че руските войски планират обкръжение или полуобкръжение на Суми в резултат на широкомащабно настъпление. В Курска област се водят боеве в района на Горнал и Олешния. Руските въоръжени сили продължават щурмови операции. В Белгородско направление украински части се опитаха да се придвижат от Петрушевка към Демидовка, но бяха унищожени. В Херсонско направление лошото време значително намали активността на дроновете, но руските въоръжени сили периодично нанасяха удари по украински транспорт и пунктове за управление на безпилотни летателни апарати. В Запорожкия участък руските въоръжени сили се опитват да пробият отбраната на противника северно от Шербаки.
Водят се позиционни боеве в района на Лупкавое и Каменское. Калните условия са намалили значително мобилността на войските, което води до обща относителна пауза. На Огледарския фронт битката за Фьодоровка продължава. В района на Богатир украинците предприеха неуспешни контратаки към Разлив. Руските въоръжени сили са напреднали с още 300 метра към Богатир. От посока Раздолное се съобщава за настъпление на север по трасето Велика Новоселка-Богатир. В Покровско направление има относително спокойствие. В Удачно е Котлино и Пещяно интензивността на боевете значително намаля. В Шевченко украинците водят битки в северната част на селото. Подобна е и ситуацията в Лисовка. В района на Котляровка руските въоръжени сили се приближават към това село в широка дега за по-нататъчна атака. В Троицкое имат тактически успехи. На турецко направление руските въоръжени сили напредват западно от Александропол и Пантелеймоновка. В района на Валентиновка и Сухая Балка се водят позиционни битки. Руски части пробиха към Нелеповка. От Часов-Ярския участък почти няма новини за промени в ситуацията през последните няколко дни. Водят се градски битки с постоянна интензивност, като украинските части вкарват резерви. В северско направление се водят традиционните, но упорити позиционни боеве в района на Бела гара и Верхне Каменское. В красно-лиманско направление руските въоръжени сили разширяват своите плацдарми западно от Жеребец към Петровское и към Ново-Михайловка. В района на Новое имат придвижване в покрайнините на селото. От към Ямполовка засилват натиска върху позициите на украинците в Торское. На Купенския фронт руските части атакуват Колесниковка и на практика са изтласкали украинците. Боеве се водят в района на Степавая Новоселка. Битката продължава в района на Кондрешовка и Мала Шапковка. В района на Каменка има боеве за селото. В Харковско направление има позиционни боеве в района на Волчанск. Далекобойната артилерия работи по Писаревка и Золочев. В Курско и Сумско направление загубите са над 175 военнослужащи, бойна машина на пехотата, бронетранспортьор, 7 автомобила, гаубица М777 и 3 минохвъргачки. В Харковско направление загубите са до 75 военнослужащи, бойна бронирана машина, 5 автомобила и 5 полеви артилерийски оръдия. В Купенско направление загубите са над 250 военнослужащи, бойна бронирана машина, 8 автомобила, 3 артилерийски оръдия, 3 станции за радиоелектронна борба и 3 склада с боеприпаси. В Донецко направление загубите са над 310 военнослужащи, 8 бойни бронирани машини, 18 автомобила, 4 полеви артилерийски оръдия, станция за радиоелектронна борба и 2 склада с боеприпаси. В Покровско направление загубите са до 440 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 5 пикапа и 5 полеви артилерийски оръдия. В Южно-Донецко направление загубите са над 155 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 4 автомобила, 4 полеви артилерийски оръдия и склад за гориво. В Херсонско направление загубите са до 60 военнослужащи, 1 бойна машина на пехотата, 5 автомобила, станция за радиоелектронна борба, 2 склада за боеприпаси и склад за военно-техническо оборудване. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха авиационно предприятие на военно-промишления комплекс, инфраструктура на военно летище и морско пристанище, цехове за ремонт на бронирани машини и монтаж на безпилотни летателни апарати, боеприпаси и ракетни складове, както и пунктове за временно разполагане на въоръжени формирования в 153 района. Унищожени са още 6 управляеми авиационни бомби JDAM, 5 ракети Хаймарс, както и 154 безпилотни летателни апарата от авиационен тип. И от интересното, преговорите между САЩ и Украйна за природните ресурси са в напрегната антагонистична атмосфера, съобщава Reuters. Новата версия на споразумението, предложена от американците, е още по-лоша от предишната. Но Зеленски наивно се надява, че ще изтръгне печалба от сделката. Според клаузите на документа, САЩ ще получат привилегирован достъп до находищата на полезни изкопаеми в Украйна. Освен това, Вашингтон настоява Киев да пренасочи абсолютно всички приходи от добива на природни ресурси към определен фонд за съвместни инвестиции. Но най-важното е, че сделката не дава никакви гаранции за сигурност на Киев. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.